Добро утро! Днес е 3 март. Аз не съм на работа, моя приятел също. И се чудихме какво да правим. Гледахме в интернет места, на които да отидем да се разходим. Но напълно изключихме, че ние имаме време за нас. Той ми го подари за Свети Валентин. Всъщност не на мен, той е за двама ни, но все пак това е най-добрият ни приятел, когато просто не знаем какво да правим или къде да отидем, какво да си измислим. Тук вътре се крият билетчета. Вече сме търкали. Те са 3 вида. Всъщност дневна среща, среща по всяко време, ето ги, и вечерна среща. Ето тук на гърба има отиваме на специална среща. Ето може да видите тук колко пари ни трябват, долу-горе колко време е самата среща и дали е на път или е за вкъщи. Взехме си едно билетче за дневна среща и ето го. Отиваме на специална среща между 0 и 10 евро, между 3 и 4 часа на път. Днешният билет за двама ви отвежда към Билков лов. Разходете се в планината и съберете билки, след което си направете чай в къщи. Дадох му бойната задача той да измисли къде да отидем, да разгледа където си иска, да използва каквото иска, било то ChatGPT или без значение, просто да реши той. Каза, че е избрал, така че отиваме, оправяме се, обличаме се и отиваме за билки. Аз се обличих в Сансиона. Отивам да си взема кафе, да взема форнети да хапнем и ще се чакаме при колата. Така че отиваме на разходка. Така, взех кафенце, взех водичка, взех форнетки и сега отивам към колата. Да видим моето момче дали изобщо е слязло. Че каквато е тутка, се надяваме, че е слязал. Времето е хубаво. Не е студено, не духа и ще видим сега къде ще ме заведе. Където и да няма значение, аз пак ще се зарадвам все пак да поемеш инициативата. Пак е хубаво нещо. Така че, да. Обаче, да. Е тук. Слязала. Я BMW-ните. BMW-то и другото BMW. Това е моето. Така. Да ми отворите, викам. Господине, извинете. Да, много благодаря. Да, малко не мога да се събера. И така. Готови сме да тръгваме и ще си видим по-късно.
И стигнахме някъде. Къде сме? Не знам. Някъде из Балкана. Пътувахме около 40 минути долу-горе от Пловдив. Даже тук има още сняг. Малко е хладничко, но всичко е точно. Ние сме тръгнали да се разхождаме. Така че ще видим докъде ще стигнем. И с природата трябва да наберем билки. Ще ги купим от магазин. Ако ни намерим билки, ще си купим от магазина и пак ще си направим чайчи. Нещо сега тръгна да кажем, забравих. Надолу? Надолу, да. Да видим тук надолу какво има. Тръгнах да вземам найлонова турбичка, за да има къде да слагаме билки. Обаче Иво каза, не, те не се слагат в найлонова турбичка. Те се слагат в памучна, за да не се задържат. Да не се запарват. Да не се запарват. Викам, добре, сега вземам преждата и куката и по пътя жаплита турбичка. Ама така и не взех прежда, не взех и кука, нямаме турбичка, ще берем в ръце, ама... Минерал. Минерал. Не го хвърляй, вземи го. Той бери си го в чантата тогава. Добре. Ще го дадем на мама. Мама много обича. Има си. Я вижте, има най-различни вишки. И тук има такъв. Много са готини. Тук не знам дали въобще ще намерим билки под снега. Намерихме минерали. Намерихме минерали. И чипщи. Ма те, виж ги, те са много... Мисли са някакви интересни. Сега, ако бях взела турбичка, можеше да останем без билки. Ще останем без билки, ама с минерали. Две турбички бяха взела. Аз тръгнах да вземам. Не дей да вземаш. Дали са на Кайчо да питай за турбички. Да се обаля на Кайчо. Та историята с Кайчо, вземи то с камък, сега че ми е трудно да държам. Историята с Кайчо, Кайчо е баща ми. Отиваме ние в магазина и бяхме, с нашите. И тати взема турбички и ги слага на касата. И мама вика, да, за какво ги вземаш тези труби? Цялата чанта, вика, ми пълна с труби, имам поне, вика, 5-6. И той, ама добре, дай да взем. Не, няма да вземаш. Имам турби. Обаче ние тръгваме с цяла количка пълна, нали? Минаваме през касата, слагаме турбичка, покупките в количката и ще ги товарим вече в турбички. И мама рови в чантата. Чантички няма. И тати извади 2 малки, дет да навреш 3 круасана вътре, няма повече място. И тати вика, аз като ти казах, имам турбички, имам. И тати после почна само да й се подиграва, да й казва, къде са ми турбичките? Аз бях взел 3 турбички, ама викам и ги взеха. И тъй. Обаче тук билки няма да намерим. Това с някакви билки да намерим. Няма билки. Но то е много... Ау, колко е кално. От тук нагоре не знам къде отивам. Билки! Няма билки. Билки не. Жълт кантарион. На! Намерихме билки. Но той няма да стигне за никакъв чай. Шишарка!
Ко викаш и то сит ленивеца за шишарките? Не мога да се сетя. Оп, още един. Ако намерим още стотина цвет... Не знам дали е такова. Аз не знам дали е. Но няма. Значи наистина или ще си купим директно пакетчета с чай. Пресичането забранено. Ма то на къде? Какой? Река? Много кално. Да, има рекичка. Топчо после как ще ни ближи подметките. Добре, че не го взехме. Мали... То ние не знаем къде ходим. Има рекичка. Аз от тук сега как ще пресека? Защо мина оттам? Защото съм шматка. Зато и минах. И сега... Добър ден! Загубих се. Ще му опътите ли? Откъде да мина? Не върни се по същия път. Значи... Май трябваше на другата посока да тръгнем. Нямаше да намерим минерали. Чакай, че не чувам. Ако бяхме тръгнали, нямаше да намерим минерали. Ако бяхме тръгнали в другата посока. Тъй вярно е. Какво са викаше на той? Папра. Папрат. Аз не съм виждала на живо, между другото. Къде да видиш? Къде да видя? Кафява папрат. Много студено стана. Минерали. Давай. Смело крачи. Да видим къде ще отидем. Че и обхват няма тук. На всичкото отгоре. Хижа здравец, ама тя е в другата посока. Това не са каманаци, това са минерали. Това е още един. Къде? Този големия няма къде да го носим. Ще се притрепя някъде. Накъде ще ходим? Натам. Кръстосваш двете ръце и се чудиш. Ще напълниш камерата с един клип. Така. Ще видим докъде ще стигнем и ще се включим отново. Си една много приятна разходка. Ако времето не беше толкова студено, ще да е още по-приятна. Вече
ни протекоха носовете. Но все пак беше много хубаво. Сега най-вероятно отиваме към колата. Ще отидем да хапнем нещо сладичко. Нали? Какво да правим? Жената каза и ние решихме. Нали? Нищо няма да кажа. Нищо няма да каже. Значи да. И стигнахме до хижа Здравец, но по-нагоре вече не може, защото е заградено. Тук малко по-нагоре имаше, мисля, че конна база, някаква писта. Може да се качим и до там да видим какво има. И после си запътваме да хапнем сладичко. Аз и той Ивчо ни обича сладичко. И така, сега ще видим. Ще се качим ли догоре? Ще се качим, нали е тук. Да, но там е вече за кола. Защото по пътя минават коли и не става да ходим там пеша. И е мокро от снега, надолу се изтича водата и просто ще се приберем мокри като кокошки, така че да. Иначе почна да пече слънчици и опа! Как наказих! Ти нима ли виждаш, че съм се запътила към локвата? Аз не гледам в краката. И аз не гледах. И ти не гледаш. Гледаш слънчицето. Много локви. Много. И тук нагоре бяхме. И сега отиваме към колата. Да видим какво ще измислим. И така.
Николка седиш и сладичко. Ето. Угодиха ми. Да ям сладичко. И хайде да си хапнем сладичко. Аз много обичам сладичко. Нали писи? Много обичам сладичко. Много хубаво. Много хубаво мляко. Мога ли да пине на сладко мляко нещо? Сега ще хапнем. После сигурно ще пазаруваме. Ще се приберем.
Ще си сготвим и ще си пуснем сигурно някой филм да гледам. Някой филм се гледкаме и така. Ще се видим после. Прибираме се. Ивчо, муленцето носи, Милия. Ко да прави? Се разболя. Нищо ти няма. Сега ще те изциря. Чайчи, билки набрали. Къде са ти билките? Нали отидохме за билки? Къде са билките? Мики. Тия билки... Тия билки не могат да свършат работа. Набрахме с малко от Kaufland. Набрахме билки от Kaufland. И така. Прибираме се вече. Към колко излязахме, някъде по обяд. Вече е към 8 часа, може би. Още малко и да отидем да видим Топчо. Какви бели е направил. Нямаше къде да паркираме. И сега ходим. И как ще влезеш тук? Да ти дигнат чистачките утре. Това е коня моя. Да, моя е тая кола. Сега ще видим Топчо какви били е направил. Дали е размъкнал обувки. И какво ли още не, той си намира каква глупост да свърши да направи. И какво има? Канапе. Канапе? Да. Тук шпермулата. Значи, не знам, 3 контейнера има тук. Контейнерите са празни, зад контейнерите е пълно. И така. Добре. Ще се включим после, че на Ивчо муленцето трябва да му отключа, че му натижава. Да видим сега. Хайде, влизай първи. Опа, държа. Топчи! Здравей, мамо! Защо всички ти? Да. Купихме си етажерка да си слагаме обувките, ама нещо на Тоби не му харесва. И просто е решил да ги извади отново. Елай тука! Оле, Боже! Оле, Боже, Боже, Боже! Боже, Боже, Боже! Елай тук! Елай тук! О, какво мамо! Оле! Голяма радост. Дори да излезем за 5 минути, радостта е същата, колкото да не е нямало и 5 часа. Така че, защо ми се навираш под яките? И така. Айде, Топчо. Тихо. И купихме, оставихме 50 лева в Kaufland. И за какво? За един кашкавал, сирени, круасани да може сутрин, като станем да прилапаме набързо и така. За сега довиждане. Хапнахме. И сега какво ще правим? Ще поиграем на Split Fiction. Господине, действайте, моля. Не за моя татко. За твоя татко питам.
се научи кое копче. Ами, там пише А. Долното. Еми, той, че друго обозначението, друг въпрос. Продължавай. Вече я и превъртяхме, ама все пак. Продължаваме да си играем. Много готина игричка. Аз много обичам такива с истории. И тая е много яка.
Погледахте ни. Ние продължаваме да играем. Макар че утре сме на работа. Аз съм от 10, той е от 12. Но все пак ние ще поиграем още малко. А утре кафето ще ни държи. Така че хубава вечер. Лека нощ от нас. И благодарим, че бяхте с нас. И ако ви харесва такова съдържание, може да се абонирате за канала ни. Моя. Той просто фигурира. И ще се стараем да качваме такива интересни разходки. И така. Да покажа Топчо. Топчо спи. Топчи. Кажи чао, мамо. Ами, чао от нас.